Структурни промени в организацията на Национален фронт за спасение на България в Бургас събра на партийно заседание членове на патриотичната формация. Сред тях бяха общинските съветници Боян Дяков и Милен Ненчев. Гост на събитието бе народният представител Християн Митев. С пълно мнозинство патриотите избраха за нов областен координатор юриста Антон Стоянов, а за общински лидер Ивайло Вагенщайн. Идеята на тази организация е да се оптимизира работата на Националния фронт спасение на България на територията на община Бургас, тя да стане по-ефективна. Смятаме да предприемем съответни всички действия за разрастване на членската маса, както в самата община Бургас, така и в цялата област. Ще се предприемат съответните действия. Нашите общински съветници, които са по места, да направят нужните инициативи, за да бъдат направени докладни за съответните населени места и изобщо с пълната си отговорност започваме работа от следващата година. На заседанието бяха предложени и отговорници за различни квартали и жилищни комплекси в Бургас. Ще бъдат предложени на Националния политически съвет отговорници по квартали, които отговарят за дейността. Бяха избрани председател и секретар на организацията, в лицето на Ивайло Вагенщайн и Коста Вълчков. В началото на следващата година още предвиждаме да направим събрание заедно с тях и с отговорниците по квартали, за да можем да набележим от тук нататък задачите на НФСБ като работа в община Бургас, разбира се, с участието на общинските съветници, които имаме в общинския съвет. Всеки един от избраните отговорници е наясно с проблемите в своя район и ще положи всички усилия към разрешаването им. Работата на патриотите ще бъде насочена към по-добра комуникация с бургазлии. Това ще бъде постигнато с редовно провеждане на срещи в различни части на града.